Господин Спасов, честита победа, коментар ви за мача. Благодаря. Аз мисля, че направихме един добър мач. Въпреки, че рискувах малко повече, дал възможност на футболисти, които не играха първите два мача, да започнат нещата среща, но аз виждам и съм убеден, че имаме добър отбор с потенциал и просто искам да държа в по-добро състояние всички без изключение. И като цяло абсолютно съм доволен от мача. Имахме контрол почти пред цялото време. Имахме някои само слаби момента, и то в статичните положения. Просто недопустимо, не че недопустимо, просто в такъв момент ни удариха града 5 минути преди края, че просто не ми се иска да ми се повтаря днешния матч в този вариант. Нали? Закъсняхме с втори гол, имахме ситуации за това нещо. Пак казвам, мисля, че имахме добър контрол над топката, на целия матч, но тези две статични положения просто ме притесниха много. Това беше единствените пропуски, които направихме в матча. Можеш ли този риск, който само казах, че си поели да ви изиграе лоша шега? Защото при положение, че беше влезал гола, не беше града, оставаше малко време за реакция. Ми, какво да ви кажа? Аз се радвам, че риска ми успя, но в крайна сметка, какво да ви кажа? Получава се и в първи, и в друг вариант може да се получи по същия начин, нали? Футбол е... Аз се радвам, че имахме късмет в този момент. А доволен ли сте от футболистите, с които казвате, че сте рискували с тяхното пускане? Да, определено. Да. Единствените други проблеми, освен това, че допуснахме две грешки при статични ситуации, беше многото пропуски, които направиха. Цели отбор, имахме проблем в последния пас и в завършващия удар. За напред това може ли да ви попречи да постигнете целите си? Естествено, че може да ни попречи. Трябва да използваме максимално ситуациите си по време на матча, защото виждате, имаме късмет в определени моменти, но дано той не ни остави. Очертава се изключително силна втора лига след три кръга вече. Имате ли някакъв поглед върху конкуренцията и мислите ли, че през този сезон вече ще може да влезете в първа лига, каквато неминуемо е целта? Естествено, че имам представа от конкуренцията. Следиме противниците. Надявам се, че ние имаме най-добри отбори. Нашата цел е да станаме първи. Това ви кажа, те противниците са ясни. Благодаря ви.